Добър вечер, скъпи приятели! Днес отново денят беше пълен с радости. Търсих подходящата дума. Радости е най-точната дума. Всеки ден ние се чувстваме изключително щастливи от обстоятелствата и факта, че живеем в територията подвластна на племето на Винету, племето на Апачите и неговия вожд. Приятели, тази вечер ще поканя. Здравейте всички, виждам, че дежурни от Данс се е включил. Сега ще поканя Мартин Димитров, с който имахме предварителна оговорка да проведем разговор по отношение на лъжите, свързани с това, че ГЕРБ, видите ли, са дясна партия. Само секунда да го намеря. Мартин Димитров. Търся го. Дон. Мартин Димитров. Секунда, че не ми излиза. Дон. Ето го. Каня го. И сега той трябва да приеме поканата. През това време аз ще ви разкажа няколко интересни неща. Здрасти, Любо, и на теб. Здравей. Ето го. Мартин се появи. Само да се опитам да го добавя към разговора, към това. Към видеото. Днес, както ви казах, освен темата за десните ГЕРБ, така наречените десни ГЕРБ, има и много други радостни новини от Централноафриканската република, свързани с Русия, от Съединените щати, свързани с Русия и какво ли още не. За съжаление, Мартин не ми се появява все още в списъка с гледащите. Така, ето го. Ето го, Мартин. Момент. Мартине, приемай. Мартине, би трябвало да имаш покана съобщенията. Би трябвало да имаш покана да се включиш. Ето те, добавям те. Добавям те към видеото. Започнем по същество, свързани с икономическите, радостните нови икономически новини от България. Предполагам, че в момента имаш съобщение на екрана, Мартина, че сте кане да се включиш в видеочата, трябва да го приемеш. На мен ми излиза съобщение, че си поканен и че чакаш. Ето те. Здрасти. Така, поканата ли взема малко по-късно, да знаеш? Не, не, няма значение, абсолютно никакво значение няма. Ами, Мартине, аз на много малко хора в сферата на икономиката се доверявам за тяхното мнение, независимо от политическата им принадлежност. И факта, че водим разговор с теб, потвърждава, че съм абсолютно безпристрастен по отношение на политически субекти, към които често съм бил критичен и ще продължа да бъда критичен. Но сега ми се иска да говорим за един субект политически, към който съм перманентно критичен. И това е БКП Живков, както съм казал много пъти, партията на любимия ни премиер, генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза Бойко Методиев Борисов. Другото БКП, БКП Луканов, това е, нали, партията на неговия политически, как се казва това, политически огледален образ, нека го кажем, Корнелия, другарката Корнелия, но за нея ще си говорим друг път. Радостната новина от днес, скъпи приятели, както ви казах, и това е идеята, с която поканих Мартин да си поговорим, беше обявена с фанфари, от небесата се сипеше мана небесна, цветя райски се сипеха също от небесата и всички ние разбрахме, че в държавния бюджет има над 2 милиарда лева излишък. Сега, моите лични скромни познания в сферата на икономиката са такива, че на полугодие, защото в момента сме юни месец, не е ми юли месец, започва август, т.е. второто тримесечие е изтекло, е прекалено рано да говорим за някакъв излишък. Защо? Ще дам един елементарен пример, с който Мартина ще помоля да се съгласиш или да ме поправиш по греша. Ето, например, аз да речем, решавам да си купя някакъв чисто нов, много скъп компютър, който струва, да речем, 5000 лева. Има такива компютри, да не им правя реклама, Apple-ите, примерно, са такива скъпи компютри. И аз си казвам, добре, сега, това, което ще направя, е, че ще спра временно да плащам моята сметка към топлофикация, моята сметка, примерно, данъците ще спра да ги плата, нали, местните данъци. За втората полугодие, нали, няма да ги плата данъци и там общинските, нали, такса, смет и така нататък. И ще отчислявам една година от приходите си по 200 лева на месец.
По този начин, реално, в края на първите 6 месеца, аз ще имам някъде около 1000-1200 лева, които няма да са излишък, а те ще са просто пари, които аз тепърво предстои да платя. Струва ми се, че помпозното изявление на Борисов за 2 милиарда лева икономии, не икономии, а излишък, са нещо такова. Греша ли в преценката си? Ще започна малко по-отдалече. Не, че грешиш, но има нужда от повече обяснения. Затова съм ГЕРБ се научи, финансовия министър се научи да прави едно и също нещо всяка година. Той сериозно занижава приходите, и което му дава възможност последните 3 месеца на годината да харчат едни милиард и половина извън решенията на парламента за каквото им падне. И тази година се случва нещо подобно. Тази година е заложено на края на годината да има дефицит от 1% или около 880 милиона лева, а към юли месец има наистина 2 милиарда лева повече, но това не е при изпълнение, защото някой се е свършил страхотно работата, защото приходите целенасочено, нарочно, това е трика, така да го кажем, това им е трика да занижат приходите като параметри. И сега какво смятат да правят? Смятат на края на годината, последните 3 месеца, 1,5 милиарда, каквото направиха миналата година, същото, по същия начин, да ги харчат абсолютно дискреционно, като в случая те ще бъдат ориентирани повече към изборите, които предстоят през следващата година. Така че ами много просто. Накрая на годината, с постановление на Министерски съвет, почват да харчат както им падне, тъй като имат парламент, който нищо няма да направи. Ето, вижте как дадоха 500 милиона лева на Министерство на икономиката, като не е ясно точно за какво ще бъдат харчени. По-скоро е ясно, че тия пари ще бъдат прахосани. 500 милиона лева става въпрос. По подобен начин в края на годината очаквам около 1,5 милиарда да бъдат прахосани буквално за мероприятия, които ще им помогнат политически за наближаващите избори. Това смятат да... Това е плана. Тоест, примерно през 13-та заплата, през бонуси за държавните служители, през плащания за разни популярни каузи, примерно за тая църква или за онзи детски дом или за педи какво си. По този начин, през показни PR акции, тези пари ще бъдат изхарчени с предизборно кампании на цел, да го кажем. Това ли казваш? Даже 13-та заплата не е най-лошия вариант. Най-лошия вариант е, че тия пари ще бъдат раздавани на общини, които са близки до властта. И тия общини ще имат сериозен ресурс за провеждането на около провеждането на европейските и местните избори. Това ще направят. Това е плана за тая година. И цялата тая работа е замаскирана от това, което е заложено в бюджета в началото, занижени приходи. Или казвам много простичко, това е все едно семейство да очаква през годината да има примерно 5000 лева доходи. Но да заложи в началото 2500 и като станат 5000 да се появят едни 2500, които са непредвидени и които си ги хавчат за каквото си искат. А което между другото е грубо нарушение на закона за публичните финанси, и на гласувания държавен бюджет от страна на правителството, защото би трябвало без санкция на парламента, без актуализация на бюджета, да не могат да ги харчат тия пари, но те си правят какво си искат, по простата причина, че в парламента опозиция няма. Няма някой, който да им зададе този въпрос по директен начин. Добре, да продължа въпроса на там. Все пак, ако приемем хипотетично, че това наистина са едни излишъци, без да тълкуваме законно ли е това, което правят, реално ли е или измислица и блъв. Моя въпрос е следния. Тези пари в бюджета, те идват от данъците на гражданите, физическите и юридическите лица. Логично ли е да заключим, че ако една дясна партия управлява и в резултат на нейното управление има 2 милиарда излишък, което съпоставено към целия бюджет, колко беше целият бюджет? 30 милиарда ли горе-долу беше? Какво беше? Не си спомням. Около, много просто се смята, ако брутният продукт е около 100 милиарда лева, преразпределението е 38%, значи там някак 38 милиарда е горе-долу. Тоест 40, нека са за по-лесно смятане, 2 милиарда от 40 са 5%. Да. Така, редно ли е да помислим и да зададем въпроса, какво прави тази така наречена дясна партия, ако се окаже изведнъж, че тя събира с 5% повече приход към бюджета и го нарича това излишък, какво прави тя с данъците? И моят въпрос е,
като икономист човек, който професионално и по образование, нали, следи тази тема по-компетентно, отколкото просто един хейтър от Фейсбук, като мен, какво прави ГЕРБ по отношение на данъците? Окей, реализирате ни излишъци от 2 милиарда, което е около 5% от държавния бюджет. Прави ли нещо за данъците? Намалява ли данъците? За три мандата управление на ГЕРБ не са намалили нито един важен данък. И това, съжаление, аз съм един от малкото хора, които му казват директно. Не се води, няма публичен разговор по тази тема. ГЕРБ не са намалили нито един важен данък за три мандата, което е страшно показателно. И показват сериозни пробойни в това, че те са дясна партия, защото десните партии именно това правят. Оптимизират данъци, когато е възможно. Но искам да добавя два нови аргумента. Единият е, че миналата година към юли месец имаха отново подобен излишък, близко до 2 милиарда. Същата работа. Тоест, те всяка година подценяват приходите. Всяка година подценяват по един и същи начин приходите и получават едни същи преизпълнения, което аз го наричам планирано преизпълнение на бюджета, за да могат на края на годината да не ги питат хората за какво ги харчат тия пари, а те буквално да ги раздават. И друго нещо. Сега, ако имахме дясна партия, която да управлява България, при 2 милиарда преизпълнение на приходите, можеха да намалят общата ставка по ДДС от 20 на 18%, например. Ето това е, което е страшно разумно да се направи, да се стимулира потреблението, хората да се вият с повече пари, да живне икономиката, да тръгне нагоре. Някои страни постъпиха именно по този начин и това даде много добри резултати. Другото, което може да се направи е, вместо да се раздават парите 100 милиона на този, 100 милиона на другия, 100 милиона на третия, което те ще направят. Само завърти малко телефона, че си режеш половината лице в момента от камера. Да, ето. Добре е така. Да. Еми, да. Да. Е, чакай сега. Ето така. Така добре ли? Ето. Идеално. Ето това е, да. Супер. Така, да, да. Другото нещо, което е много разумно да се направи, е да няма данък върху реинвестираната печалба. Тоест да кажеш на фирмите, ако си реинвестирате печалбата в България, както направи Естония още 1994 година, няма да има данък върху реинвестираната печалба. Тоест да ги накараш парите да остават в България, да инвестират в нови мощности, нови технологии. Това е другото, което може да се направи, ако искат икономиката да тръгне напред и да почнем да растем високи темпове. Защото големия проблем на Сене е, че с тия темпове ние ще стигнем средноевропейските доходи след 30 години. Около 30 години. Което... Децата и внуците ще ги стигат. Ние... Се вика, то не се знае, ние след 30 години, както е казал Милтън Фридман, long term you are dead. Нали, след 30 години, дед викаш ти, не се знае дали ще бъдем живи. За да получим високи темпове на развитие, защото това искат хората. Хората искат бързо развитие на икономиката, висок растеж на доходите. Ето сега е идеалният момент да намалим общата ставка по ДДС от 20 на 18%. Гледам, че някой тук е писал диференцирано ДДС, ама най-силният ефект е, ако намалим общата ставка, т.е. за всички стоки. Разбира се, тук не мога да ти опонирам, въпреки че не бих имал нищо против, по проста причина, че за да коментираме дали това е реалистично, трябва да има някаква реална съпоставка, дали от 20 на 18, това как се отрази на бюджета цялостно, а освен това не се чувствам и достатъчно компетентен в момента да коментирам този въпрос, но приемам думите ти на доверие, че ти като икономист, нали, си преценил, че не говориш, нека го кажем така, празни приказки, без да искам да обидя. Искам да кажа нещо друго, да ти задам друг въпрос. Лично аз съм чувал, няма да сме истински агенти на ЦРУ, двамата с теб, ако не коментираме този въпрос. Чувал съм, примерно, че в Щатите, когато се стигне до излишък такъв, президента, правителството, връща парите с чек на данъкоплатците. Ето един пример, колкото и да е в сферата на хуморезките, да речем, но това е едно предложение, което може да бъде отправено към нашия любим премиер Бойко Борисов, премъдър премиер. Тези пари, след като се ги е взел от данъкоплатците, от фирмите на данъкоплатците, което означава, че те са извадени от джоба на българския гражданин. И след като той ги нарича излишък, очевидно това са пари, които в излишък не ти трябват, нали така? Как един икономист гледа на този въпрос, колкото и да е хумористичен, държавата да върне тези пари на данъкоплатците, след като те са излишък? Напротив, такива примери има в Америка. Случвало се, но още по-добрия начин
е да намалиш данъците, защото намалявайки данъците, ти пак връщаш парите на данъкоплатците и създаваш добра среда и за следващата година. Какво означава преизпълнението на приходите? Това означава, че ти си приел един бюджет, приел си едни разходи и имаш повече събрани пари. И тия повече събрани пари е редно да ги върнеш на тия, от които си ги събрал. Най-умният начин, най-умният начин да ги върнеш е като им намалиш данъците. Аз предложих две неща. Намаляване на общата ставка по ДДС от 20 на 18% или да няма данък върху реинвестираната печалба. Две неща, конкретни неща ти предложи. Ти ги нарече само, намаляване на важните данъци. Кои данъци определяш като важни, които могат да бъдат намалени според теб? Двете конкретни предложения, които дадох, за мен те са най-добрите. Не случайно ги направих. Само, че ГЕРБ не искат това. Да, ГЕРБ не искат това. ГЕРБ искат да имат, както казах, 1,5 милиарда на края на годината и да кажат са, този кмет са слушал ли? Наше момче, я да му дадеме на него са едни пари. Това другия кмет са слушал ли? Да направим на тия стадион. Ама то няма у деца. Нищо, като им направим стадион, те ще намерим. И деца ще им направим. Имаше един хубав вид там в миналото. Тоест, те искат едни пари, огромни пари, защото за България е 1,5 милиарда си е 1,5% от брутния вътрешен продукт, грубо казано, са много пари, да ги харчат именно по този начин. Без някой да ги контролира, без санкция, да се раздават. Е, това момче е добро ли, и то добро е момчето, и на него ще му дадем, и на тоя кмет ще даде. Тоест, тази практика трябва да бъде прекратена и трябва да се вкарва много по-сериозен контрол върху разходите на правителството. Последният ми въпрос към теб е свързан с това, че срещам в медиите информация за това, че се оттеглят инвеститорите. Тоест, чуждестранните инвеститори, сякаш бизнес климата в България не им харесва. Доколко съществува връзка и можем ли да говорим за, аз използвах думата лъжа няколко пъти, измама, по отношение на този дефицит, винаги го наричам дефицит, по отношение на този излишък, в контекста на това, ако информацията за оттеглящите се инвеститори е вярна. Разбрави ми въпроса. Да, инвеститорите се оттеглят, защото са обект на рекетиране в България. Немалко фирми са идвали и при мен да се оплакват за натиска, който се оказва върху тях, за зверска бюрокрация и други проблеми. И това, което не си дават сметка управляващите в нашата страна, е, че инвеститорите, особено големите инвеститори, те си говорят. И когато един инвеститор е обект на натиск, бюрокрация, изнудване, той това го разказва на всички останали и казва, там не ходете в тази страна, защото има една власт, която ни натиска, пречи ни, бюрократизира нещата, не можем да се развиваме нормално. И отиват други страни. Има зверска конкуренция, като средата е лоша тук, хората отиват в Словакия, отиват в Румъния, както видяхте. Румъния стана едно страхотно място за инвестиране последните години. И други европейски страни, които направиха много добра среда за бизнес. Просто бягат от тук и отиват там. Ами добре. Мартине, благодаря ти за това, че прие поканата да си поговорим с теб. Между другото, скъпи приятели, Мартин, неговия колега Петър Славов и Методи Андреев, тримата бяха, така се самоопределяха като група за натиск в предишния парламент. И в интерес на истината, ако имаме някакво движение, законово свързано с лустрацията в България, го дължим и на тези три лица, едното от което в момента виждате на екрана до мен. Колкото и да са спорни от към ефективност или спорни от към навременност, нали, все пак имаше в парламента миналия, това за което Мартин сега говори, нали, за липсата на опозиция, имаше все пак хора, които мислиха в контекста на това, мислиха в рамката, че България ще мине напред, ако се освободи и оттърси от спомена носталгията по своето комунистическо минало. В този смисъл, поне за това нещо, със сигурност, неговата политическа дейност заслужава признание, че е била насочена в правилна посока. Мартин, още веднъж благодаря ти, че прие поканата. Чао за сега. Ако позволиш, Асен, едно изречение, може би трябва да се подготвяме да при тази медийна цензура да правим алтернативни предавания. Така че разбирам твоята покана към мен, като да се подготвяме в тази ситуация да преодолеем цензурата по алтернативен начин. В интерес на истината, аз на своето включване вечер, което правя в Фейсбук, гледам единствено като начин да общувам с моите приятели в Фейсбук и нееднократно съм казвал, на мен ми дойде до гуша нещата, които ме интересуват, да не ги чета, да не ги чувам и да не ги гледам по българските медии.
И затова след теб, ако искаш остани да догледаш до край, още 15 минути, ще разкажа за някои неща, които според мен са излезли извън фокуса на мейнстрим медиите, на зависимите медии, на тези медии, които поставят България на 111-то място в света по свобода на словото. Чао, лека вечер ти желая, благодаря ти още веднъж. Чао, лека вечер, аз често те гледам, между другото. Благодаря ти. Сега те изключвам. Айде бе, така. Оп. Ето, скъпи приятели, това беше Мартин, Мартин Димитров, с който не крия, имаме така близки приятелски отношения. Общували сме много пъти, включително и докато бе... Радостни новини от света на международната политика. Като казвам радостни, в интерес на истината, иронията е насочена само единствено към престъпните действия на Руската федерация, на официалната руска власт. Всъщност новините са трагични. Трима руски журналисти са загинали, били са убити по зверски начин в Централноафриканската република, ЦАР. Това, което се знае за тях към този момент, включително има снимка, ако някой много желая да я види, ще му изпрата на лични съобщения, може да ми пише. Тези хора са хвърлени, двама от тях се виждат на снимката, са хвърлени в багажника на един пикап, тези камиончета, така наречени пикапи, като по един от тях видимо се виждат следи от насилие в областта на гърдите, синини, но и двамата имат по два убити са с по два изстрела в гърдите. На този, който е на преден план, се виждат ясно два, бих казал, високопрофесионални изстрела, поне според това, което знам аз от криминалните филми, в областта на сърцето. Един до друг, много близко един до друг. Тоест, тези хора, тези журналисти, трима души, руски граждани, които са част от Центъра за управление на разследванията. Това е организация, създадена от, сигурно знаете името, Ходорковски, един от олигарсите, с които Путин се саморазправи. По никакъв начин не коментирам в момента неговата позиция и неговата роля в руския икономически живот и политически живот, и включително и криминален икономически живот. Това е съвсем отделна тема, която е разглеждана в медиите многократно. Но тези трима журналисти, убити, хладнокръвно убити, разстреляни в Централноафриканската република, са били там, според сведения на техни колеги, за да правят разследване за частната военна компания Вагнер. Приятели, преди да продължа, отново ще ви кажа, споделите това видео. Мисля, че си струва нещата, които говорим, включително нещата, които говорихме с Мартин Димитров, да стигнат до повече хора. Това е важно. По проста причина, че обсъждаме неща, които трудно ще ги намерите в мейнстрим медиите в България. България, която е на 111-то място по свобода на словото. Връщам се на тримата убити руски журналисти в ЦАР, Централноафриканската република, които са били там, за да направят разследване за частната военна компания ЧВК Вагнер. Какво знаем за ЧВК Вагнер? Това, което знаем за ЧВК Вагнер, че това всъщност е фирма, не фирма, организация, да, то е фирма на практика, частно юридическо лице, частно стопанско лице, което е филиал, нека го кажем така, на руското военно разузнаване, на ГРУ. Също така за ЧВК Вагнер знаем, че представители на тази организация, наемници, те не са представители, те са наемници, наемни бойци, участват във военните действия в Украина. Военната агресия на Руската федерация срещу суверенна, независима Украина, в източна Украина. Знаем, че тези бойци там от ЧВК Вагнер са били под прякото ръководство на един генерал, който беше разкрит от JIT, Joint International Team, мисля, че беше съкръщението, който разследваше сваление на Донбас полет MH17 на малайзийските авиолинии. Този генерал също така е генерал от ГРУ. Знаем, че този генерал пряко е ръководил, като резултат от това разследване, е ръководил транспорта, пренасянето, преместването по-скоро на ракетната установка БУК от територията на Руската федерация на територията на Украина, окупирана от сепаратистите и от подпомаганите от Руската федерация терористи. И също така тези руски военни, които са установени, поименно включително са установени от съвместния разследващ екип, Investigation Team екип, разследващ екип, те са издали, част от тях са издали разпореждането, част от тях са осъществили директно обстрела, който свали пътническия Boeing MH17, на борда на който загинаха 298 или 297 пътници.
Освен това, за частната военна компания Вагнер, която всъщност е поделение, филиал на главното разузнавателно управление на Руската федерация, на ГРУ, знаем, че те участват в военни действия в Сирия. Помните случая с тези 200 или 300 вагнеровци, които бяха убити след като нарушиха условията по примирие и така нататък, да се наложи американската армия да се задейства и в крайна сметка от тих там нет, както твърдат руските власти, официални представители, те се превърнаха в товар 200, а товар 200, цинично казано, са тези останки от човешки тела, които се връщат в подцинковани кутии, подцинковани съндъци обратно на руската, в Русия, в Руската федерация, като в същото време родителите на тези загинали момчета, те на практика подписват за, как се казва, за конфиденциалност декларации, на тях не им се дава информация какво се е случило и така нататък. Тоест, Руската федерация се държи арогантно и цинично и по отношение на родителите на загиналите бойци, изпратени именно от Руската федерация, да защитават неясно какви интереси извън територията на Руската федерация. Какъвто е случая с Сирия, какъвто е случая с Украина, какъвто е случая в момента и с Централноафриканската република. И точно там отиват тези трима руски журналисти, един от които между другото е мюсюлманин. Тоест, хипотезата ще стигне до там, да не се отклонявам в момента. Там тези трима руски журналисти са били именно да разследват дейността на тази частна военна компания Вагнер, която всъщност е частна само на име. Това е на практика инструмента за мръсни поръчки на Путин, на Руската федерация, извън територията, извън предела на руската, на руската държава. Официалната версия, която беше разпространена, която е в пълно противоречие с включително и кадрите, свързани с убийството на тези хора, както ви казах, тази снимка с разстреляните журналисти, е, че те били нападнати с цел грабеж. Сега, тук има нещо изключително интересно. За смъртта им се научава 2 дена по-късно. Всъщност те са убити, нали, доколкото разбирам от информацията в медиите, при 2 дена се разбира от техния шофьор. Шофьора, който неясно защо не е бил убит. Значи, първият слаб елемент в теорията, в версията, че те са убити с цел грабеж, факта, че те не са били въоръжени. Това са просто журналисти с камера, вероятно не много скъпа камера, с няколко хиляди долара в брой, защото в Цар няма банкомати. Въобще това е една държава, подобна на Сомалия, с която помните, как се казваше, Желева. Румяна Желева искаше да преговаря с официалната власт в Сомалия. В Сомалия тя искаше да преговаря. Тоест, напълно обяснимо, те да имат 8500 долара, мисля, че са имали в брой, с които е трябвало да разплатат на фиксъра, на този, който им урежда снимките, да платат хотели, да платат таксита, да платат, нали, престоя си по време на разследването. Разследването, както казах, трети или четвърти път вече е било свързано с частната военна компания Вагнер. Сега ще ви припомня един друг случай с един журналист, Максим Бородин, мисля, че беше. Ангеле, ако гледаш, поправи ме, ако греша. Той беше убит. Окей, не е доказано, че убит. Той загина при много интересни обстоятелства. Официалната версия е, че е направил опит за самоубийство. На което обаче близките му хора твърдат, че е абсолютно неоснователно, защото той не е имал никакви причини за самоубийство, нито пък е имал такива суицидни тенденции. Това, което се знае за него, че е паднал от четвъртия етаж. Информация, която се прокрадна в медиите, руските медии, е, че той е звънял в деня, в който пада от четвъртия етаж, умира по-късно в болница. Той е звънял, ако не ме лъжа паметта, в редакцията си. Или в полицията. Едно от двете. Не съм сигурен. Мисля, че в полицията. Да информира, че на площадката на своето стълбище и на балкона, обърнете внимание, на балкона на неговото жилище има въоръжени хора. На площадката и на балкона на неговото жилище. Запомнил съм го това нещо, защото отговора, който е получил, ме изпълни с радост и вяра в абсолютно безпристрастните руски медии и в абсолютно честното руско управление и руска власт. Отговорът, който е получил, е, че тези хора са там, защото имат учение, скъпи приятели. Учение. И въпросният журналист Максим намира смъртта си, след като пада от четвъртия етаж. Твърди се, както казах, че се самоубил, но всъщност много вероятно е да е станал жертва на това учение,
което въоръжени лица са имали на площадката пред неговия апартамент и на неговия собствен балкон. Интересното за него е, че той също така е писал, подготвял материал, журналистически разследване, статия за частната военна компания Вагнер. Подредете си сами пъзела, не искам да правя никакви внушения, аз ви казвам 2 и 2, вие ги съберете и ако получите 4 като мен, ще се радвам, аз съм получил 4 и нямам никакви съмнения в това, че престъпният режим в Кремъл изтребва журналисти, които разследват неговите престъпни деяния в цял свят. Две интересни неща са важни. Частната военна компания Вагнер, руски военни инструктори са там, след като в ЦАР, в Централноафриканската република, нещата са доста, как да го кажа, натоварени. Сменя се диктатури, имаше по едно време един диктатор, който го обвиняха в канибализъм, ако си спомняте. В момента този, който е на власт, е руско протеже. Той е човек, който е про руски настроен, нека го кажем така. И всякакви такива взаимоотношения на ниво военно, между ЦАР и Руската федерация, се осъществяват в контекста на това, че между двете страни има споразумение за съвместно използване на ресурсите на тази страна. Природните ресурси. Известно за ЦАР, за Централноафриканската република, тя е известна със своите находища на диаманти. Честито на печелившите, скъпи приятели, както се казва, а интересите, както много добре знаем, на Руската федерация в Сирия, са пътищата на земния газ към Европа и нефтените находища. Ето това правят вагнеровци в тези страни и точно по тази причина журналистите, които разследват това нещо или ги разстрелват хладнокръвно от тупор с 20 стрела в сърцето и един контролен, ги разстрелват бунтовници. Между другото, за бунтовниците, за тези, които са въоръжените банди, за тях това, което се знае, че те не са военни. Те са просто хора награбили калашници, за които калашника е средство за препитание. Той днеска, ако не обере някого, нали, той няма какво да еде, грубо казано. Но те не са хладнокръвни професионални убийци. Видимо от снимките с следите от как се казва, местата, дупките, отверстията, през които е влезнал куршума в тялото на единия, със сигурност се вижда пределно ясно, от двамата, от общо тримата убити в Централноафриканската република руски журналисти. Това е, приятели, събирайте 2 и 2 и мислете в контекста и на това, защо тези новини са далеч от българските медии. От фокуса, от мейнстрима на българските медии. Моят отговор е циничен, по проста причина, че в полза партер, с пълна уста, трудно да говориш по такива въпроси. Продължаваме нататък. Интересните новини от щатите. Днес президента Тръмп е бил изключително развълнуван. Два туита има, които аз ще обобща последния начин. Предстои дело в рамките на няколко седмици, мисля, че ставаше дума за 3 или 4 седмици, не повече, ще бъде решено делото срещу основното лице в неговата кампания, едно от водещите лица в неговата кампания, Пол Манафорт. Същия този човек, който знаем, че е работил за украинския диктатор Янукович. За Манафорт знаем едни движения на мръсни капитали, установени в резултат на разследването на специален прокурор Мълър и така нататък. Но това, което не знаем, е дали Манафорт няма да тръгне на някакво споразумение допълнително и да каже някои неща, които може би няма да са съвсем удобни за президента Тръмп. По тази причина президента Тръмп днес твитва следния твит. Пол Манафорт е работил за Роналд Рейган, за Боб Дол и за много други високопоставени и уважавани политически лидери. Той работеше за мен много кратко време. Защо правителството не ми каза, че той е бил разследван? Защо не ми казахте, че той е бил разследван? Пита риторично американският президент Доналд Тръмп. Тези стари обвинения нямат нищо общо с евентуалния сговор. Нали? Той казва с сговора. Това е измама, твърди Тръмп. Сега. Интересно за мен в този твит е следното. Тръмп на практика се противопоставя за пореден път на своите служби, размахва им пръст, а във втория твит, който ще ви прочита, той дори стига още по-далеч. Ще чуете какво. И ще чуете къде. Той казва, абе, служби такива, лоши. Защо не сте ми казали, че разследвате един човек за пране на пари, за заговор срещу Съединените щати, за измяна, за предателство? Защо не ми казвате,
че разследвате моя партньор за тези неща. За пране на пари, за измяна, за заговор с щатите, за предателство. Защо не ми казвате? Ако вие ми бяхте казали, ще си позволя да импровизирам по-нататък, ми аз тия неща нямаше да ги правя, защото щях да знам. Не е ли така? По-нататък Тръмп пише следното в Твитър. Това е ужасна ситуация и главният прокурор Джеф Сешънс, който е министър на правосъдието, трябва да спре този лов на вещици веднага, незабавно, преди да продължи да хвърля, за да не продължи да хвърля петна върху нашата страна. Боб Мълър е в конфликт, доколкото разбирам това, което казва, заедно с неговите 17 гневни демократи, и те, всичките те, Мълър и тези 17 гневни демократи, вършат своята мръсна работа, позорейки Съединените щати. Приятели, увъртоления до уши президент във връзки с криминалните среди, с руската мафия, с бандата на Путин, както се нарича в медиите, президент американски Доналд Тръмп, чиято кампания, хора от кампанията му, са свързани с пране на мръсни капитали. Самия той е свързан с пари на руски олигарси, заради неговите бизнес проекти в Москва и така нататък. Той твърди, че специален прокурор Мълър, забравяме за демократите, те самите горките не знаят и те на кой свят са, това е отделна тема. Той твърди, че специален прокурор Мълър хвърля петно, позори Съединените щати, защото разследва всичкото това, в което Тръмп се увъртолил до ушите. Мисля, че това е показателно за едно единствено нещо. Именно Тръмп не се чувства в никакъв случай комфортно и бих казал, че разкритията, които най-вероятно неговия дългогодишен юридически съветник, адвокат Майкъл Коен ще направи, включително информацията, която най-вероятно Манафорт ще разкрие или вече има разкрита такава заради разследването на специален прокурор Мър, кара президента Тръмп да се чувства изключително неудобно, дори бих казал дискомфортно. Предстои да видим какво ще се случи. Изключително интересни неща предстоят според мен. Както и около руския режим, режима в Кремъл, така и около Белия дом, срещу който, между другото, вчера, помните, ви казах за това, че едни от най-влиятелните донори, братята Кох, около републиканците, с тяхната Кох Network, мрежа, които набират за стотици милиони дарения за кампанията през 2016 година, те казаха, че политиката на разделяне, която води Белия дом, има дългосрочни, нанася дългосрочна вреда на Америка. Приятели, това бяха радостните новини от днешния ден, така както аз ги видях, включително и още по-радостната, най-радостната новина, която нашия любим премиер съобщи за над 2 милиарда излишък в държавния бюджет, за което ние говорихме с моя приятел Мартин Димитров в началото на това видео. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен, че бяхме заедно тази вечер. Ако искате да споделите това видео, ако не, здраве да е, сега ще прочете какво сте ми писали. Чао, не се разделяме. До утре, когато отново ще обсъдим радостните новини от утрешния ден. А такива неминуемо ще има, не се съмнявайте. Най-хубавото те първо предстои. Лека вечер!